излязъл да играе със страх срещу един от най-силните отбори и че въобще не е показал дори една малък момент от това, което всъщност умее като качества. Днес открива прекрасната възможност. И както и Владимир Николов към момента, голмайстор номер 1 за Славия. Сега прекрасна възможност се открива пред Берое, подхлъзване в неподходящ момент и след това възвърната позиция от зелените. Еспиноса, топката е за Милейрал, той центрира. Възможност за Годой, удари 1-0 за Берое. Ново повторение на цялата ситуация, статичност тук от няколко играчи в бял. Жордан Варела позволи центрирането да мине. След това Керчев беше една от промените за Загорчич, можем да кажем принудително заради червения картон на Мартин Георгиев. Всъщност и двете промени, които прави Загорчич, са принудителни. Прекрасна игра на Ертан Тумбак. Продължава да владее неговия рейд, обаче стига до край след чистото единоборство между него и Кевин Сейхас. И отново Сейхас във въздуха праща топката напред, а Еленкович ще бъде притиснат от Леандро Годой. Добре се ориентира спрямо ситуацията на младежкия национал и успя да отклони топката в посока, в която Годой не беше готов да поеме. До след наказание, контузия пък на Иван Минчев. Това обусловя факта, че Славия не успява да събере на своята титулярна, можем да кажем, средна линия. И логично губи и притежанието на топката в този четвърт час футбол до този момент. Наложи Житомир Загорчич, Кристиян Стоянов и Джун Гуендо заедно като двойка опорни полузащитници. Минчев пред тях, но сега това не е така. Подаването на Годой не беше достатъчно точно, а Керчев добре овладя топката и я прати в предни позиции към бързия Денислав Александров. Годой отново добре се справи с топка в крака. Еспиноса вижда включването на Милейрал търси правилната опция за продължаване на разиграването. Можем да кажем последното ново попълнение на Берое дошло през зимата. Не беше чак толкова активен тимът Назар Али. Поне към момента няма и да бъде в следващите месеци, защото дойде една лоша вест за клуба и забрана от УЕФА заради казус с бившия нападател Гонсало Иса, който парадоксално или не записа нито един официален матч, нито една минута за Берое, но пък заради административна грешка. Казусът е породен от самия Гонсало Иса, който първоначално твърдеше, че има испански паспорт. Знаете, ограничението за 5 чужденци с паспорт извън Европейския съюз. Но в стена Роберто Райчев е за топката. Леко подаване в наказателното поле е в най-изгъстената зона от футболисти на два. Алгара намери свободния Еспиноса. Овладяването на Еспиноса направи така, че Славия да има възможност да отнеме топката. Стоянов търси Варела. Сега повече пространство отляво за белите. Роберто Райчев получава топката. Варела също се включва в атаката. Райчев с остър пас, претенции за чието влияние ще наблюдаваме от тук насетне, защото да допуснеш равно попадение, след това да имаш възможността да го върнеш и да не успееш да го направиш от дуспата, със сигурност носи своите натоварвания, чисто психически за футболистите на Златомир Загорчич, при все, че тук имаме на лице много млади играчи. Берое обаче оцеля. И сега може да атакува. Салидо веднага търси движението на Леандро Годой. Отново много мобилен. По цялата широчина на терена е Годой. Този път много чисто спрян от Велко Еленкович. Добра работа на младия бранител на Славия. Чунгуендо има пространство да напредне, следи движението на Владимир Николов и Денислав Александров. Топката е за Александров. Той може да се надиграва, търси директно центриране към Роберто Райчев. По един удар от двата тима до този момент, въпреки динамичния футбол, който виждаме. Този на Берое обаче беше точен и донесе попадение. Този на Славия срещна рамката на вратата. Милейрал срещу Варела. Милейрал с добри финтове вече навлиза в наказателното поле. Меко подаване, възможно за съд. Може би проблем, с който Златомир Загорчич, но тук насетне трябва да се справя, именно пропускливата защита.
Добра игра на Чунго Ендо, топка за Роберто Райчев. Серия от рикошети. Отново младия футболист на Славия към Стоянов. Хуан Капинеда с добри дефанзивни функции, които изпълни. Алгара. Еспинос с едно докосване към Милерао. Този път Берое не бърза с изнасянето на топката. Дълго подаване към Годой. Керто Варела и отново Мартинов. Отборът на Берое е компактно подреден. Чунго Ендо. Прекрасна топка през линиите. Денислав Александров сменя посоката. Пада на тревата. Ертан Томбак с центриране. Още веднъж претенции за Дуспа. Към момента обаче играта продължава сезонно на своята атака. Сега може би отляво ще продължи нападението. Мартинов затворен. Търси центриране към Денислав Александров. Добра е топката. Възможност за Пелите. Удар над вратата. Керчев. Леандро Годой се опитва да затвори възможността за подаване към Велко Еленкович на момент. За момент успя да го направи, но все пак топката достигна до Еленкович. Кръстев с силно изритване. Това е начинът тук в този момент Славия да излезе от капана на пресата. Малко нарушения за 35, вече 6 минути футбол. Едва 7 на брой. Повече от 2 пъти повече извършени от футболистите на гостите. Сега добра игра на Кристиян Стоянов. За негово щастие тя напусна очертанията на терена преди Годой да я стигне. Еленкович. Кевин Сейхс много активен, пресира и Николай Кръстев. И Алберто Салидо ще се включи сега в пресата. Не е достатъчно агресивно, но все пак играчите в зелено принудиха подаването насочено към Владимир Николов. Той успя да отклони топката. Продължава битката в центъра на терена. Енцо Еспиноса за Жуао Милейрао. Не е атакуван Жуао Милейрао. Отново дуел с Жордан Варела. Този път изглежда спечелен. Негостоприемен стадион в последно време за Берое. Последните 4 мача тук между двата тима неизменно завършиха с успех за Славия, докато по-голяма част от двубоите в последните години по Таязмото пък приключват с победа за Берое. Или по друг начин казано, по отношение на тази статистика, на тези данни, но към момента това владение на топката в 65% от времето не дава никакъв позитив за тима на Загорчич. И отново атака отдясно. Ертан Томбак за Стоянов. Александров, Стоянов на двойно подаване вече в наказателното поле. Това изглежда като добър шанс. Удар, който минава в страни, изключвайки онази пропусната Дуспа. Няколко добри възможности създадени от игра. И отново Кристиян Стоянов напредва. На гърба си има Кевин Сейхас. Търси подаване. Владимир Николов сменя посоката. Отново Владимир Николов стреля и това е един. Само една минута е добавена към края на тази първа част. Берое ще се опита да си върне аванса. Топка за Салидов. Вече в наказателното поле Салидов. Хвърля се на Берое да стигне до това, което дълго време бранеше. Центрирането изглежда много коварно. Топката обаче е изчистена. Варела е за топката. Достатъчно футболисти на брой могат да атакуват. Артур Мота атаката преминава отдясно. Кристиян Стоянов. Този път с пета. Двойно подаване с Денислав Александров. Тази комбинация през първата част работеше успешно топката. Катилно представящите се гости в лигата. Петият най-силен гост след Лудогорец, Левски, Черноморе и Ботев Пловдив, а именно първите 4 тима в класирането. Има нарушение тук на Годой. Опасна възможност, но слабо изпълнение от Райчев. И все пак втори шанс за него. Добър финт и коварна топка. Изчистена от Сариеги. Ертан Томбак към Чунго Ендо.
Перо успя. Появява на терена, за да внесе още повече въображение в предни позиции. Притежанието продължава да бъде в полза на домакините в процентно отношение, подобно на това, което видяхме като данни през първата част. Очаква се обаче Славия да владее много повече топката. Възможно за белите над вратата. Мота със силно изритване. Велко Еленкович с проблеми. Годой стреля от може би 30 метра. Точно успешно се представят белите, когато играят срещу представител на топ 8, какъвто представител в днешния ден е и Берое. 6 победи, 3 равенства и 5 загуби. И не случайно Славия се намира на прага на топ 8. Тумбак. До Мартинов. Това е единствения полузащитник на Славия от тук насетне, който ще остава в близост до защитната линия. Защитна линия, която към момента е изградена от едва двама футболисти, защото Жордан Варел и Артан Тумбак стоят много високо по терена. Айкут Рамадан има добър изстрел от далечна дистанция. Айкут Рамадан използва го, възможно за Славия. 2-1. Достатъчно пространство и време беше оставено на Айкут Рамадан, за да наготвената си половина след многото накъсвания рядко атакуваха. Сега имат възможност да го направят. Добро е подаването към